Борис Христов. Кратка биография. Борис Христов е значимо явление в поезията на 70-те години. Роден е на 14 август 1945 година в село Крапец, Пернишко. Завършва гимназия в Перник, после българска филология в Великотърновския университет през 1970 година. Работи като учител, журналист, редактор в студия за игрални филми «Бояна» от 1973 до 1981 година. Христов прави общ дебют с още двама творци в сборника «Трима млади поети» през 1975 година, а самостоятелен дебют с «Вечерен тромпет» 1977 година. «Вечерен тромпет», според Светлозар Игов, кратка история на българската литература, казва категорично да на въпроса иде ли смяна в поезията. Стихосбирката на Христов дава нови опорни точки на българската литература. Неговият лирически герой отстоява своето лично достоинство и става носител на хуманитарни ценности в свят, който е враждебен за тях. В поезията му библейските и митологични образи и мотиви са хуманизирани и извисяват до образи, символи, ценностите на всекидневния живот. Още в ранните си стихове Христов въвежда образа на самотния човек, на човека от ъгъла, който се чуди. Къде да отидем? Къде да се скрием в този град, в тая лятна чакалня? Тъга. Стиховите му се взират в участта на малкия човек, който води прозаично съществуване. Човекът в ъгъла е днес единственото важно нещо. В същото време, в жалба за поета, творческият човек е отхвърлен от масовия човек, от обществото. За Христов поетът е една оголена, подвижна рана, поезията е страдание и вик сред океана, а животът е само вечното наше тъжно очакване. А ако съществува грях срещу живота, може би това не е отчаянието, а надеждата за друг живот и пренебрегването на неумолимото величие на настоящия живот, казва Албер Камю. Двете стихосбирки на Борис Христов, «Вечерен тромпет» от 1977 и последвалата е «Честен кръст» 1982, са търсени от читателите. Стиховете от «Вечерен тромпет» се приписват и разпространяват из цялата страна. Освен това, книгите на Христов се предлагат в ограничен тираж. Ето защо Радой Ралин казва: «Непременно притежавайте тези стихове. Книжка все едно няма да си купите. От библиотеките трудно ще ви намерят къде 5000 библиотеки са се вредили при 1000 тираж. Тогава си вземете една тетрадка от 50 страници и си я припишете тази стихосбирка. Поетът просто те превзема. От кога ни се четеше такъв поет?» Стихотворението «Христова възраст» поетът споделя, че ситуацията, в която се оказва, го смущава твърде много, за да се почувства дивак очуден от славата на своите дрънкулки. Самоиронията тук е следствие от избухналата слава и въпросите, зададени от съвестта на поета. Не знам какви обувки трябва да обуя и на коя врата в мъглата да почукам. Поемата «Честен кръст», която е включена във втората му книга, представя вярата в мисията на поета като действие на естетиката и морала. Поетът търси спасителен пристан в храма на изкуството. Самотният човек става поет, защото вярва в поетическото начало на живота. С поетическите думи трябва да се кове кръстът на човешкото самопознание. В автобиографичен план «Честен кръст» е прощаване, което е морален и творчески акт на преданост към изкуството. Мълчанието се превръща в творческа позиция. Още първите два стиха на поемата съобщават, че се обръща нова страница. Изборът е направен, а той означава едно сбогуване. Затварям ви за думите, уши, резето спускам. Не искам в моя дом да се говори за изкуство. Изведена е и причината. Не искам в хленчени и мъдрословия угодни, напразно да се споменава името Господне. Резето е спуснато и авторът ще се заеме с труд по-благодарен и достоен. В
Втората поетична книга, Честен кръст, завършва с обет за мълчание. След това поетът навлиза в прозата. Сляпото куче, долината на обувките, бащата на яйцето и в началото на 90-те години Христов се завръща с нов тип лапидарна поезия. Христов създава един сюрреалистичен свят с думи върху други думи, 1994, черни букви върху черен лис, 1997, каменна книга, книга на мълчанието, 2008, книга от заглавия, камък и слово, 2015, спомени за хора, камъни и риби, салонът на природата, 2020. Съставител е на редица сборници и антологии, сред които български разкази на 20 век, народни писмена, Веда Словена, 1998. Борис Христов е носител на голямата награда на Софийския университет за литература през 2000 година, голямата награда на портал Култура за цялостно творчество 2013, Богдан Богданов 2017, Вазова награда за литература 2020. 65-годишният Христов се отказва от правителствена награда с думите. От медиите научавам, че на заседание от 26 май Министерския съвет е приел решение да бъда награден с орден Кирил и Методи първа степен за заслуги в областта на културата. Като оценявам вашето признание, уведомявам ви, че отказвам високото отличие, защото противоречи на моето решение от времето далеч преди промените в България. Да не приемам държавни отличия, независимо от това, коя политическа сила управлява страната. Писмото му до медиите е изпратено от Едвин Сугарев. Стихове на Христов са преведени на английски, немски, руски, италиански и други езици. Борис Христов е безспорно утвърден и от читателите, и от критиката, голям съвременен поет, едно от най-големите явления в поезията от 70-те години. Борис Христов живее със семейството си в родопското село Лещен, Гоце Делчевско. В някогашна ремонтирана плевня се намира галерията на Борис Христов и неговата съпруга, художничката Дарина. В нея са подредени картини на Милко Бошков, Захари Каменов, Дарина Христова и други съвременни художници, дървопластики, изделия от камък и фотографии. В изложба на Софийската градска галерия, ноември 2021, февруари 2022, озаглавена Салонът на природата, Борис Христов стихове, Милко Бошков живопис, акварели и рисунки, размислите на поета продължават. Достигнал края на живота, нема е нужно да размисляш през която и врата на камъка да влезеш. Ще намериш в него седнало в гостоприемна поза времето.